какво се случи на разпита във второ районно? В 9:30 отидах придружен от адвоката си Христо Кичев във второ районно управление, защото бях получил призовка. Оказа се, че има заведена жалба, която не е конкретно срещу мене. Тя е от живущите в блока, където вече се помещава украинското консулство. Те са притеснени от събитията в Украина и са притеснени, че консулството се намира в тяхната сграда. Чучелото, което съм закачил, внесло допълнително смут и страх в живущите. Дадах показания, обясних, че не планирам бъдещи акции срещу консулството, не планирам бомбени атентати срещу консулството. И подписах предупредителен протокол, че нямам намерение да нарушавам обществения ред, да се държа непристойно.